и отговори, която се, така, надяваме се да бъде най-важната част от днешното събитие, за да можем да отговорим на очакванията на, на участниците. Аз се бях приготвил нещичко да кажа при да дам думата на господин Радев, само че той вече откри събитието и това, което бих могъл да кажа, става излишно. По-скоро бих искал да приветствам господин Владимир Данаилов. Много се радвам, че точно той ще представи фонд на фондовете. Преди да стане директор на фонд на фондовете, той беше заместник-кмет по иновации в Столична община. Преди това директор на Столична агенция за иновации и инвестиции. Отново иновациите са общия знаменател на това, което се случва. Познавам лично господин Данаилов. Няколко пъти съм гледал... Да, Ваня, ти се прави не значи. Не, Ваня би се наела и няма да взима... Моля всички, които не говорят на аудиторията, да изключват микрофоните си. Познавам лично господин Данаилов. Няколко пъти съм гледал негови презентации. Сигурен съм, че днес ще бъде много интересно на участниците. Господин Данаилов, имате думата. Благодаря, господин Илиев, за думите и за окуражителните така слова. Добър ден на всички членове на Българска стопанска камера. Много благодаря на господин Радев и на екипа на Българска стопанска камера за тази съвместна инициатива, която за първи път реализираме. Смятам, че ние колегите от фонда на фондовете, които са тук, също нашите фонд посредници, които по-късно ще чуем сами и самите компании, които участват днес тук, които вече са финансирани чрез нашите инструменти. Ние също сме много енергизирани от факта, че ще дадем възможност и на други компании в България, членове на Българска стопанска камера, да чуят за този опит и да разберат повече за начините за финансиране чрез финансови инструменти. Казвайки това, аз смятам, че и вярвам, че развитието на икономиката в България и бизнеса в България е една обща кауза на Българска стопанска камера като една от най-големите работодателски организации и от друга страна е основна мисия и кауза на нас от фонда на фонда. И като казвам икономиката и бизнеса на България, имам предвид новата икономика на България по начина по който българският бизнес е конкурентоспособен и иновативен на глобалната арена. Така че за това днешния се вебинар цели да информира относно възможности за финансиране чрез инструментите на фонда на фондовете, но като цяло ние ще направим преглед и ще говорим и за финансовите инструменти и приложението им като цяло, тъй като вярваме, че все повече организации в България ще започнат да структурират финансови инструменти и все по-често българския бизнес ще започне да се възползва да ползва тази опция за финансиране, когато планира своето развитие напред. Както и господин Радев споменава в предварителния разговор, ние все още в България сме на етап на не чак толкова добро развитие или по-скоро не толкова повсеместно използване на финансовите инструменти като опция за финансиране на развитието на бизнеса. Така че по-скоро аз тук заключвам моите входни думи и ако позволите ще... Споделя моя екран, за да започнем по същество презентацията. Надявам се да виждате моя екран. Като презентацията... Чудесно, благодаря ви. Като презентацията днес е структурирана с две основни части. Първо няколко думи за фонда, за нашата работа и като цяло за приложението на финансови инструменти. И втората част, тя е вече по същество с акцент върху самите фонд посредници и самите инструменти, как се прилагат, кои са фонд посредниците, кой да потърсят дадени компании. Идеята е днес присъстващата аудитория да може веднага след срещата да се ориентира и дори да се насочи и да се обади на някои от тези фонд посредници с цел да поговорят за инвестиции и как може би те да подпомогнат развитието на дадена компания. И така, няколко думи за фонда на фондовете, за да бъде ясно каква организация сме ние и какви са нашите мисия и цели.
Фонда на фондовете е финансова институция, която има основна мисия и задачи, свързани с тази мисия, да подобрява достъпа до финансиране за малки и средни предприятия в България, и иновативни, и традиционни такива, а също така да подобрява достъпа и до публични организации, общини и друг тип публични инвестиции. Как го правим ние? Ние управляваме парите на 4 оперативни и на една директна програма. Това са програмите, които осъществяват финансовата помощ от Европа към България. И ние управляваме парите, които са предназначени за финансови инструменти. Тъй като тук вече няколко пъти споменах финансови инструменти, за да структурирам моя разказ, бих искал да отбележа, че основните две начина, по които се усвояват средства от програмите в България, са два. Това са чрез грантове, а именно субсидии. Това е по-популярната, по-широко практикуваната форма за усвояване и за подкрепа на бизнеса в България. И втората форма е финансови инструменти, която е все още по-непопулярна, за която предимно ще говорим днес и в крайна сметка ще разкажем по-подробно, за да може да стимулираме бизнеса да мисли и в тази посока. Като цяло, едно от посланията, които аз днес имам към бизнеса, е, че и Европа, и България е взела стратегическо решение за разширяване на приложението на финансови инструменти. Тоест, посланието към бизнеса е: трупайте компетенции да използвате финансови инструменти, защото приложението им ще се разраства. И като ресурс, т.е. все повече пари ще има да бъдат използвани чрез финансови инструменти, и по индустрии. Все повече индустрии ще бъдат подпомагани чрез финансови инструменти. По никакъв начин не искам да кажа, че грантовете ще изчезнат. Не, но дори много по-популярно ще бъде комбинираната помощ на бизнеса, т.е. съчетание между грант и финансов инструмент, а и много индустрии ще почнат да бъдат стимулирани предимно с финансови инструменти. Тук е много важно да отговори на въпроса защо. Тъй като и сега, и в миналото, винаги всички държави по света си задават въпроса как да построим или как да стимулираме развитието на устойчива икономика. Дори тази година, когато имаме COVID-здравословна криза, която автоматично продуцира икономическата криза, в която сме, и знаем, че и занапред ще трябва да се справяме с трудностите, ни поставя пред въпроса как да построим именно устойчива икономика, която бъде по-малко уязвима от такъв тип трусове. И тук финансовите инструменти са част от решението. Тъй като финансовите инструменти от една страна мобилизират и отключват частен капитал, който се инвестира в икономиката. Може би ще видите на този слайд, че по всички тези програми, чиите ресурси ние управляваме, ресурса, който фонда на фондове управлява, е около 1,2 милиарда лева, 1,2-1,3 милиарда лева. Но частният ресурс, който ние ще отключим или ще мобилизираме, ще увлечем допълнително, ние сме изчислили, че ще бъде още около 2,7 милиарда лева. Тоест, чрез мобилизиране на 1,2 милиарда лева публичен ресурс, в икономиката се инвестират повече от 4 милиарда лева. Тоест, ресурса се мултиплицира, когато се използват финансови инструменти. От друга страна, ресурса, който се реализира или се усвоява чрез финансов инструмент, е предназначен по някакъв начин да се върне. Тоест, той се връща обратно и след това се реинвестира на икономиката. Тоест, това е един револвиращ ресурс. И не на последно място мога да отбележа, че финансовите инструменти най-често подкрепят проекти, които са икономически издържани, които се очаква да генерират приходи. А приходите вече са обещания за устойчивост на даден инвестиционен проект. Това са ползите за икономиката на държава, това са ползите за икономиката на България. А знаем, че колкото по-устойчива е самата икономика на България, така и бизнесите, които са част от тази екосистема, ще бъдат по-устойчиви и ще имат по-добри условия. От друга страна, самите ползи за бизнеса, за вас като предприемачи, когато използвате финансов инструмент, са в посока, че бизнеса става все по-малко зависим от субсидии. Бизнеса започва да бъде структуриран по по-прагматичен, по-устойчив начин, и както ние вътре се шегуваме в фонда, на бизнеса ние не даваме риба, а по-скоро му даваме въдица да лови риби. Тоест, бизнесите започват да бъдат структурирани по много по-професионален начин и дава възможност бизнеса да получи тласък, така че да има неограничено развитие.
А вярвам, че ние всички бихме искали от България все повече да се да тръгват или да се създават все повече глобални компании. Така че това са няколко от ползите, които са свързани с финансовите инструменти. И бих искал да разкажа тук кога или каква е нашата роля по отношение на структурирането на финансови инструменти и кога се прилагат те. Аз казах още в моите входни думи, че мисията и на фонда, предполагам, че и на Българска стопанска, вярвам, че и на Българска стопанска камера е да направим бизнеса на България иновативен и конкурентоспособен. Но много често в създаването на иновация, днес сред нас имаме две иновативни компании, се получава така, че процесът на създаване на иновации поставя дадена компания в високо рисков сегмент. В високо рискови сегмент броя на традиционните финансови институции, които биха потърпили дадена компания, намалява. Получаваме хипотезата, че имаме иновативни компании, но няма финансови институции, които биха искали да ги подкрепят. Именно тук е и ролята на финансовите инструменти. Да се открият нишите, които не са утилизирани или не са покрити от традиционни финансови институции, създаваме или структурираме финансов инструмент, мобилизираме публичен ресурс, избираме фонд посредник, като ангажираме фонд посредника и той да привлече частен капитал, така че той да коинвестира заедно с нас, като по този начин хем получаваме мултиплициране на ресурса, от друга страна получаваме управлението на ресурса на един пазарен принцип. Тоест самите наши фонд посредници, тъй като инвестират и техни пари, те имат ангажимента и най-малкото ще управляват този ресурс на един пазарен или прагматичен принцип. Знаете, че пазарните принципи най-добре отразяват конкретния захват и текущото състояние на икономиката и пазарните сили, които действат, което е обещание за прагматично и професионално управление на този ресурс. Така че хипотезата на иновативните компании е една от най-важните хипотези и точно в тази посока най-често ние структурираме финансови инструменти и тук що ви разказах какъв е принципа на структуриране на финансови инструменти. С това вече заключвам първата част на моята презентация за дейността на фонда и за приложението на финансови инструменти и вече преминавам по същество за финансовите инструменти, които вече са структурирани, които са в инвестиционен режим и още днес са налични за бизнеса, да ги потърсят и да подкрепят финансово своите инвестиции. Основните видове финансови инструменти биват два вида. Те са дългови и дялови инструменти. Дълговите това са кредити и гаранции, докато дяловите това са инвестиции в дадена компания срещу част от капитала на дадена компания. В ляво може да видите портфолио от дългови инструменти и нашите партньори, а именно фонд посредници, които ги изпълняват. Това са две банки, Unicredit и Първа инвестиционна банка и две микрофинансиращи организации, като виждате, че това портфолио покрива етапите на развитие на дадена компания още от много начален етап на ниво концепция, която дори компаниите може би да нямат все още достатъчно утвърден продукт. И след това на етап, когато вече продукта е материализиран или утвърден. Докато отдясно виждате портфолиото от дялови инструменти и самите фондове, които ги изпълняват. Стълбовидната графика показва, че независимо на кой етап от развитието си е дадена компания в България, има фонд посредник, който би подкрепил тяхната инвестиция. Виждате, че още на ниво концепция или по-скоро оформяне, утвърждаване на продукта, има фонд посредник, който би подкрепил. На ниво вече, когато продуктът е ясен, компания също може да бъде подкрепена. В етап вече, когато и продукта е валидиран, дадена компания вече има и приходи и е в по-зрял етап на развитие, има нужда от инвестиция, която цели растеж или допълнителен капацитет. Имаме фонд посредници, които биха подкрепили тази инвестиция, която най-вероятно има необходимост от по-голяма, от по-голяма, по-голяма капиталова нужда. На този слайд виждаме портфолиото от тези 4 фонд посредника, които са в инвестиционен режим. Тук виждате Vitosha Venture Partners, които са днес сред нас, а също и Morningside Hill, които по-късно ще говорят. В числата, които виждате в синьо, това е ресурсът, публичният ресурс, който е мобилизиран първоначално към тези фонд посредници,
а в оранжево са допълнителния ресурс от 56 милиона лева, които фонда на фондовете реализира към тези фонд посредници в есента на 2020 с цел да се митигират последствията от икономическата криза, свързана с COVID-19. Това е един допълнителен ресурс, който като COVID мярка по отношение на дяловите инструменти ние предприехме, той беше одобрен от Европейската комисия, с цел в зенита, в едни от най-трудните моменти на икономическата криза в България да не се допуска спиране на инвестициите, смелите компании да не престават да инвестират и да се развиват и, разбира се, компаниите, които пък имат някакви трудности, тъй като оперират в индустрии, които, например, туризъм, в които не които спряха от днес за утре, да могат компаниите да продължат да съществуват, така че утре, когато дойдат по-добри времена, да успеят да се развият по-нататък. Така че това беше нашата COVID мярка по отношение на дяловите инструменти. Тук ще се спра с по няколко думи за всеки от нашите фонд посредници. Първият наш фонд посредник, Innovation Capital, те отговарят за инвестиции в компании, които са в много начален етап на развитие, начален или етап на ускоряване, т.е. когато дадена компания все още има идея за продукт. Този фонд има задачата или по-скоро е поел ангажимента, че в следващите 3 години ще инвестира в поне 228 компании, поне 41 милион лева, като основните тикети или размера на инвестицията, които те ще реализират, са до 200 000 лева. Следващия фонд посредник, Vitosha Venture Partners, които ще имаме възможността да чуем след малко, те са вече в фаза, когато дадена компания има утвърден продукт. Те могат да инвестират в компании до 1 милион лева, вече когато дадена компания има по-високо ниво на утвърждаване на продукта, като този наш фонд в следващите 3 години ще инвестира поне 60 милиона лева в поне 125 компании. Тези първите два фонда, те са в етап на ускоряване и в начален етап на развитие на дадена компания. Следващия наш фонд посредник е New Vision 3, който вече предполага малко по-висока зрялост на дадена компания, като те в следващите 3 години ще инвестират поне 60 милиона лева в поне 53 компании. Инвестицията, която може да се предвиди от този фонд посредник, е до около 2 милиона лева. И четвъртия фонд посредник, който е в инвестиционен режим, колегите от Morningside Hill, които днес също са сред нас, той вече е за компании, които са в по-развит етап, в по-зрял етап на развитие, компании, които имат вече продукт, продават, имат приходи, имат пазари и имат нужда да инвестират в нов производствен капацитет, да доразвият производството си или може би да направят експанзия на нови пазари, да излезнат в чужбина или ако вече са в чужбина, да покорят нови пазари. Както виждате и размерите на инвестициите тук стигат до 7 милиона лева. Фактически и днес може да потърсите тези фонд посредници, те малко по-късно ще разкажат къде и как, за да говорите с тях по отношение на вашите инвестиционни намерения. Съвсем прясно е това, което сега ви споделям. Silverline Partners на 22 януари подписахме оперативно споразумение с колегите от Silverline Capital. Те ще изпълняват петия наш инструмент, а именно фонд Мецанин, който надяваме се да бъде в инвестиционен режим във втората половина 2021 година, само след няколко месеца. Мецанин, това е квази дялово инвестиране, което е предназначено вече за компании, които са в по-зрял етап на развитие. Виждате тук, че самия ресурс е по-голям, около 85 милиона лева и този фонд ще инвестира в поне 10 компании в следващите 3 години. Виждате, че размера на инвестициите тук е от 5 до почти 14 милиона лева. Така че все по-голям спектър от континуума на етапите на развитие на компании в България ще се обхващат от посредниците на фонда на фондовете. С това приключвам частта от моята презентация, която говори за дяловото инвестиране и вярвам, че днес ще имаме повече възможности да говорим за това. Не случайно сме поканили и нашите фонд посредници за дялово инвестиране плюс компании, тъй като вярваме и както с господин Раде в началото на нашия разговор
се съгласихме, че все още това уж традиционно, този уж традиционен начин в Западна Европа и в САЩ на финансиране на компании все още е екзотика в България, все още не е достатъчно ясен механизма, може би не е ясен на бизнеса, а пък от друга страна целият този ресурс, който преди малко ви представих, това са над 200 милиона, може би по-скоро около 300, е за предназначен за инвестиции в, инвестиции в България на български компании. Тоест, от една страна ресурсът е на пазара, очакваме компаниите да познават повече този тип начин на финансиране, за да могат да дръзнат да направят постъпки и да се финансират по този начин. Преминавам към някои от нашите дългови инструменти. И тук искам да ви разкажа за нашия втори инструмент по отношение на COVID-19 или по-скоро митигиране на, на кризата или на негативните последствия от здравната криза. Това е нашия продукт портфелни гаранции с това на загубите. Какъв е механизма на този инструмент? Ние учредяваме банкова гаранция, ние учредяваме гаранция на банки, а банките трансформират тази гаранция като кредитиране към вас бизнеса. Общият ресурс на този инструмент е около 160 милиона лева, което ще се реализира в около 7-800 милиона лева в кредитиране към бизнеса в България. Този инструмент е предимно насочен към малкия и средния бизнес, но за първи път и по-големи компании могат да кандидатстват за това кредитиране, като ползите за бизнеса тук са изразени в лихвена субсидия, която ще намали цената на самия кредит, или в облекчения при обезпечението на този кредит. Като тук това кредитиране може да се използва и за инвестиционни, и за оборотни средства. Виждате, че може до 1,5 млн. евро да се използва на кредитиране, като покритието на гаранцията е до 80% на ниво кредитна сделка, като матуритета е 10 години срок за погасяване. 9 банки кандидатстваха за този наш инструмент. С 8 банки, които виждате в дъното на слайда, вече сме подписали гаранционно споразумение. Вече знам, че банките Българско-американска кредитна банка, D-банк, Първа инвестиционна банка и Токуда вече реализират кредити по този инструмент. Останалите банки, които са посочени тук, вярваме, че до няколко седмици ще пуснат този продукт. Тоест, когато говорите с тези банки, винаги може да попитате за продукта им с фонда на фондовете, който би следвало да представлява някакъв облекчен за вас, една облекчена за вас опция за финансиране. Преминавам към още няколко дългови инструмента, които са предимно насочени към стартиращи компании или към социални малки и средни предприятия. Затова те са и в сегмента микрофинансиране. С UniCredit Bank имаме споразумение. Те реализират един гаранционен портфел, като тук имаме кредитиране до 50 000 евро. Като ползите за компаниите, които ще кандидатстват, ще се възползват този инструмент, са облекчено обезпечение или пак намалена лихва, 10 години е срока за погасяване. Още един микрофинансиращ продукт, това е продукта, който се изпълнява от Първа инвестиционна банка или от две микрофинансиращи организации, SysCredit и Microfund, пак е насочен към стартиращи и развиващи се компании или социални малки и средни предприятия, като тук типа финансиране е до 50 000 лева, пак с 10 годишен срок за погасяване, облекчение в обезпечението и намалени лихви са потенциалните ползи, които бизнеса може да използва. И още нещо, което ще бъде пуснато скоро, нов продукт, върху който интензивно работим в момента. Още в началото споменах, че имаме финансово споразумение с програмата за развитие на селските райони. Това ще бъде един наш пилотен проект с тях. Виждате, че бюджетът е 40 милиона лева. Това ще бъдат кредити за земеделски производители или за неземеделски производители в земеделски райони, като кредитирането е до 2 милиона лева. Пак условията предполагат облекчено обезпечаване, облекчение при обезпечението също така и може би по-ниска лихва, като тук можем да добавим, че и може да се добави гратисен период за главницата до 36 месеца, което може би да е допълнително насърчение за бизнеса в България. Този инструмент считаме, че може би ще стартира в първата половина на 2021 година.
Това е за знанието на членовете на Българска стопанска камера, които се занимават с такъв тип земеделски бизнес или на неземеделски бизнеси в земеделски райони. Следете нашия бюлетин, за да разберете кои ще бъдат нашите фонд посредници по отношение на този инструмент. И тук, накрая, бих искал да споделя с вас за още един инструмент, който смятам, че може да бъде интересен, особено ако дадени инвестиционни намерения попадат в обхвата на този финансов инструмент. Това може би един от най-големите наши инструменти. Той се казва Фонд за градско развитие, като мисията и каузата на този инструмент е да направят различни градове в 39-те най-големи града в България атрактивни и за посетители, и за бизнес. Тоест, това е инструмент, който може да бъде предназначен към инвестиции в градска среда, в спортни площадки, в културни обекти, също така обекти, които имат културно значение, национално и световно наследство. Като тук бих искал да ви обърна внимание, че освен общини, тук могат да бъдат потенциални крайни получатели и компании, частни компании, дори физически лица, много често публично-частни партньорства, които в България ние насърчаваме, като част от ползите от този тип финансиране са по-ниски лихви, без такси за управление, много ниско съучастие от страна на самия инвеститор, виждате от 0 до 15%. И може би е много важно да се обърне внимание, че матуритета на това финансиране е 15-20 години. Може би обърнете внимание, че на всички кредитни продукти, които преди малко изборих, там матуритета или по-скоро срока на финансиране е до 10 години. Така че това е един специфичен инструмент, който би бил можел да работи много добре по отношение на индустриални зони, дори още в подготвителната фаза за рекултивиране на земята и след това в построяването на търговски или обществени сгради. Тъй като ние съзнаваме, че всеки инструмент има своите специфики и като цяло има своето поле на обхват и може би конкретни условия, които много често са дефинирани от естеството на нашия ресурс. Както казах и в началото, ние управляваме ресурс, който идва от Европа. Затова ние сме инвестирали и сме създали едно звено, което се казва проектна информация и финансиране. Това звено се помещава образно казано или е част от фонда на фондовете. И това са наши колеги, които имат основни цели в това да говорят с вас, с бизнеса, да чуят каква са вашите потребности относно финансиране, каква е вашата инвестиционна инициатива и може би да ви разкажат кои финансови инструменти биха работили най-добре за дадена инвестиционна инициатива и да направят топла връзка с някои от нашите финансови посредници. Затова ви и тук виждате контактите на тези наши колеги, плюс на нашия сайт може да видите техните контакти. Бих искал да окуража всички членове на Българска стопанска камера и на бизнеса и предприемачеството в България да се обръщат към нашето звено проектна информация и финансиране, което ще има грижата първо да ги ориентира кой финансов инструмент би работил най-добре за тях, за конкретното им финансово инвестиционно начинание и в следващия момент да направи топла връзка с някои от нашите финансови посредници. Това е така, част от нашата инициатива да направим така, че финансовите инструменти да бъдат по-добре раздани в България и да окуражим бизнеса да ги използва. Така че тук по-скоро аз ще приключа с моето изложение. Надявам се да съм успял да представя инструментите ни, които са в инвестиционен режим, през призмата на ползвателя, а именно през призмата на бизнеса и се надявам наистина да съм индуцирал мислене във вас, което в един момент да си представяте някои от вашите инвестиционни инициативи, така че да могат да бъдат финансирани чрез финансови инструменти и разбира се, много ще се радвам да отговоря на въпроси. Благодаря ви. Благодаря, господин Данаилов. Аз си мислих, че следа работата на фонда, а вие ме изненадахте с два нови инструмента, този за селскостопанство и за социалните малки и средни предприятия. В чата вече има няколко въпроса. Ще ми позволите само бързо да ги прегледам, за да видя дали са общи или конкретни, за да преценим дали сега да отговаряме на тях.
Единият е достатъчно общ. Възможност, какви са възможности за финансиране на неправителствени организации, каквито са и работодателските организации? Това е един интересен въпрос, на който ще помоля да отговорите. И другият, може би също интересен въпрос, какви са възможности за подкрепа на иновативни проекти в областта на образование, включително и на основата на публично-частно партньорство. Господин Илиев, ако е удобно да взема думата, Лазар Петров съм от фонд на фондовете, ако ме чувате, ако се чувам добре. Чуваме ви. Да, здравейте, радвам се, че имам възможност да участвам. Просто считам, че е добре да се включа с отговорите на въпросите. По отношение на неправителствените организации, нали, финансов инструмент, който изрично да включва в обхвата си такава допустимост, към момента няма, но аз поемам ангажимент да изпратя един отговор по имейл с малко повече информация, къде евентуално неправителствените организации могат да очакват възможност за участие в за използване на такъв ресурс. И по втория въпрос, иновативни проекти в областта на образованието категорично са допустими, те общо взето не са ограничени в нито един от финансовите инструменти. До толкова, доколкото организацията, която ги прилага, която реализира проекта, би следвало да е малко и средно предприятие. Благодаря ви, господин Петров. Други въпроси има ли? Или да преминаваме към бизнес? Бизнесът разказва частта. Добре. Появи се един въпрос, да се сравнително конкретен, прощавайте, ако прекъснах, относно освен Първа инвестиционна банка, коя друга банка е финансов посредник. Това в интерес на истината може би най-акуратно би било, ако се изпрати презентацията, защото по отделните инструменти посредниците са различни. Ако се визира финансовия инструмент по програма за развитие на човешките ресурси, но там няма друга банка, там са микрофинансиращи институции, микрофонд и SysCredit. Ако се визират гаранционния продукт, който е мярка срещу COVID-19, там на практика банките са 9, които 8 са вече подписаните гаранционни споразумения. Очаква се подписването на още едно, но на слайд от презентацията са изброени всичките. Може би така ще е по-прецизно. Да, разбира се. Благодаря за това уточнение. Ако искате да преминем вече към следващата част, бизнесът разказва. В тази част сме подбрали фонд и фирма, която работи с фонда, да разкажат как работят помежду си, фонда по какви критерии подбира фирмите, с които да работи, кое е за, кое е против. Така, малко ориентация предвид и това, че аудиторията, въпросите, които задава аудиторията, показва, че има нужда някои по-основни теми да бъдат разгледани. Господин Камен Банковски е, Банковски, извинявайте, е инвестиционен директор на Витуша Venture Partners. Господин Теодор Рачев, съосновател и изпълнителен директор на Hobo България. Те двамата сега ще ни разкажат какво правят. Заповядайте. Благодаря, господин Лир, за представянето и за медиацията. И едно голямо благодаря от името на целия ни екип за поканата в това събитие към фонд на фондовете и към Българската стопанска камара. Ние много ценим такива събития и такива инициативи, защото искаме, имаме визията да разпространим максимално много информацията за това нашият инструмент какво прави и да достигне до максимален брой и тип и вид крайни бенефициенти, така че да можем да разпространим този инструмент, който ни е поверен и мандат, който имаме към максимално много хора. Та, като начало, аз ще им представя този разговор в три точки, като първо ще обходя ние кои сме, защо ние сме избрани за този инструмент и защо е поверен на нас и ние колко сериозно приемаме тази отговорност. След това ще поговоря малко за как взимаме решения и в какви компании инвестираме.
И след това ще продължа към това ние, когато влезем в една компания, каква добавена стойност целим да даваме и какво ние ще можем да помагаме на тези компании и крайни бенефициенти в тяхната цел и в постигането на техните иновативни идеи. Да, започвайки с това, кои сме ние и какво представлява нашия фонд. Фондът е по традицията на фонд за рисково инвестиране, като ние имаме много широк мандат, който ни предоставя на фондовете, който ни позволява да имаме малко по-широк спектър. Като общ размер, ние имаме около 26 милиона евро в общ размер за фонда, като нашата цел ще бъде да финансираме компании в бройка над 100. Ще се целим да бъдем около 120. Като ние сме започнали дейността си в 2020 година, като оперативно споразумение е подписано в юни, и ние ще целим да дистрибутираме този капитал до края на 2023 година, като след това до 2030 ще целим да излезем от инвестициите, които сме направили. Много чест въпрос, който получаваме, е какъв фокус ние имаме, дали имаме някаква вертикал или индустрии, които са ни по-интересни, като пак ще реферирам към широкия мандат, който ни предоставя на фондовете, който се ограничава до това, че ние трябва да инвестираме в компании, които са от ранен етап на своето развитие. Това са компании, които са на ниво концепция и на ниво идея и биха искали да тестват тази концепция, да развият продукт или услуга с нея, до компании, които вече имат някакъв вид прототип, които са готови да доразвият, да пуснат на клиенти и да тестват пазара за неговото възприятие, и компании, които вече са развили продукта си в по-напреднала фаза и целят да развиват нови пазари, да развиват нови продукти и да разгръщат потенциала на своя готов продукт. Като за да правим това, ние имаме възможността да инвестираме в компании между 15 000 евро и 1 милион евро. Като ние можем да си позволим този широк спектър и много искрено вярваме в това, благодарение на интернационалния опит на нашия екип и на интернационалните членове на нашия екип. Екипът се състои от софийски екип и от интернационален екип, като имаме представители в Щатите, в Естония, в Австрия и в София. Като мога да изброя всички членове в момента, тъй като обичам да го правя, ние наистина сме с много, много различен и интересен опит, който ние успяваме да комбинираме и да даваме максимално като стойност и като стратегическа посока в компаниите, с които работим. Ще започна с Ерик. Ерик, който е базиран в Лос-Анджелис, има опит с европейски фондове и с американски фондове, участва в много акселераторски програми, каквато ние също имаме и изграждаме в момента. Пол Лайнбергер, който е част от австрийската Venture Capital среда и участва в много фондове, като i5 Invest, като Gamma Capital, и неговият опит в изграждането на сделки и в набирането на партньорски фондове е абсолютно неизменна. Мари Спри, която е била оперативен директор и координатор на една от най-успешните такива програми за акселераторски компании и за ускорение в Естония. Както знаете, Естония е един много сериозен интернационален хъб за стартъпи. Макс Гурвиц, който участва в изграждането на нашата местна екосистема със своето участие в акселераторската програма на Eleven, още от 2011 година. Никола Стоянов, който е много успешен предприемач в сферата на блокчейн, както и от основателите на AI Ventures и първата частна ускорителна програма в България. Марин Илиев, който има много опит в private equity и в VC средите, като участваща в първите фондове, като Рослин, в Невек, до подпомагането на компании сега с целият свой опит, който е натрупал през годините. И Стоян Недин, който има част от изграждането на Терес, който е M&A бутик или бутик за консултантски услуги в сферата на финансирането, както и има своя инвестиционна ръка, Терес Capital. И на последно място аз, който съм участвал в много инициативи, подпомагащи екосистемата. Самият аз съм участвал и съм основавал в няколко стартъпи, кои по-успешни, кои не толкова. Менторствал съм много компании в нашия район, в съседни райони, като съм колаборирал с Македонския фонд за иновации за технологично развитие, с Сръбския фонд за иновации и се включих в екипа от началото на оперативната дейност през юни месец. Това за екипа ни и защо ние считаме, че успяваме да добавяме допълнителна стойност към компаниите, с които работим, като ние наистина приемаме този мандат много сериозно. Измежду екипа
имаме около 140 милиона евро в извършени транзакции и над 200 затворени сделки измежду всички в целия свят. Та, сега ще поговорим малко за това ние как избираме компании и какъв е нашия процес. Както вече споменах, ние нямаме специфичен фокус, нямаме конкретна индустрия, която гледаме, нямаме вертикал, защото мандатът ни е широк. Ние слушаме трендовете, които пазарът ни казва и се опитваме да насочим инструмента и капитала, който ни е предоставен, в посоката, в която има най-много нужда от развитие в настоящия момент и която показва най-много потенциал спрямо българските и интернационалните стандарти. Като когато разглеждаме една компания, ние винаги започваме с разглеждането на проблема. Винаги в основата на една компания е идея и винаги има много лични аспекти в хрумването на тази идея, как основателите са стигнали до нея и ние много обичаме да започваме с това. Но много често, особено в компании с ранен етап, ние виждаме, че има много голям фокус върху проблема, но нещата, които ние допълнително разглеждаме, остават на малко по-заден план. А именно, този проблем как се решава от тази компания. Дали решението е насочено към проблема и дали това решение е релевантно към проблема. Това в какъв продукт или услуга се развива. Оттам разглеждаме дали този проблем е достатъчно голям за достатъчно голям брой хора. Защото проблемът може да се решава по невероятен начин, но да се решава за 10 човека. Та целта е да решава да има максимална импакт. Оттам ние ще разгледаме дали има други алтернативи на това решение, които са по-добри и каква е конкуренцията в този пазар и в тази индустрия. Каква динамика има там и колко ще бъде трудно на тези компании да успеят да достигнат до успешно развитие на компанията си. И на последно място по ред на неповажност е защо точно този екип е готов да реши този проблем и да разработи тази услуга или продукт. Какво са достигнали до сега, за да кандидатстват при нас, какво са направили било то като размер продажби или като развитие на продукта си, и какво още могат да направят с него и какво ние можем да направим за тях. Защото ние винаги гледаме от този аспект. Не само какво компаниите търсят да направят, а ние дали можем да се включим с добавена стойност и да помогнем в тяхното ускоряване. Като на последно място, естествено, разглеждаме това какво търси компанията и дали ние можем да им го предоставим. Било то като размер на инвестицията или като добавена стойност, като нещо странично, може би стратегическо или към бизнес развитие. Начините, по които ние търсим компании и по които се успяваме да изградим своята фуния от компании, които разглеждаме всяка седмица, са през нашия уебсайт, където има форма. Надявам се, че след това ще разпространим материали, така че да можете да го достъпите, да го разгледате и да се запознаете повече с нас и с нашата дейност, където ще можете и да кандидатствате през сайта. Разглеждаме нашият личен нетворк или мрежата ни от познанства, така че да се опитваме да извличаме и от нея компании, с които да работим. Като когато това стане възможно, надяваме се да бъде скоро, ще създаваме и събития и сесии, в които да можем да организираме повече хора на едно място, които да представят идеите си, да намират начини за колаборация и дори ние да не ги финансираме или да не харесваме проекта или да не намерим пасване между нас и между тях, да има възможности за колаборация между самите компании и в екосистемата. Защото ние целим да изграждаме и нея и да стъпим на това вече, което до момента е направено от предишни такива инструменти. Тъй като процес, една компания може да очаква, че след подаването на една апликация или свързването с нас по някакъв начин, ние ще разгледаме в рамките на десетина бизнес дена, в които ние се събираме, обсъждаме и дискутираме кои компании да продължат напред. Оттам влизаме в нещо, което наричаме по-дълбоко разглеждане, в което правим срещи, интензивни сесии, изискваме материали и стратегии и финансови модели, в които разглеждаме компанията в по-голям детайл и се опитваме да оценим нейната възможност и способността да се развие. Ако ние харесаме тази компания и встъпим към последваща част на разглеждането, ние влизаме в технически, легален и финансов due diligence, който установяваме, че компанията е допълнително допустима за нашия инструмент, след което ние влизаме в затварящата фаза, в която извършваме изграждането на договори, подписване на дружествени договори, инвестиционни споразумения и затварянето на сделката. Сега ще поговоря още няколко минути за това всъщност ние как добавяме стойност и как се опитваме да го правим. Като на първо място ние
се опитваме да използваме оперативния опит, стратегическите инициативи, които сме подхващали в миналото, за да можем да помогнем на компаниите в бизнес аспект, да организират вътрешните си процеси, да намират нови клиенти, нови потребители, да изграждат начина, по който те намират нови клиенти и ни помагаме в финансова експертиза, така че те да могат да управляват своите финанси по-добре. Оттам ние целим максимално да използваме нашата мрежа от контакти, било то за намиране на нови клиенти, било то за разгръщане на нови пазари или за намиране на партньорство. Като ние много целим да помагаме на компаниите в намирането им на последващо финансиране или в включването на допълнителни фондове, с които ние си партнираме, за да влязат в инвестиционния рунд, в който ние влизаме, за да се опитваме да постигнем този ефект на лоста, за който и господин Данилов говореше по-рано, и да привлечем максимално много частен и чуждестранен капитал в нашата екосистема, за да можем да развиваме по този начин. Когато една компания влезе при нас на ранен етап, ние целим да я развием до такава степен, така че да можем да намерим потенциални инвеститори за следващия етап на тяхното развитие, които вече да им помогнат в по-зрялата фаза на компаниите. Благодаря ви за вниманието и с това ще затворя за въпроси. Или господин Илиев, ако искате, може и Теодор да мине преди това, не съм сигурен как сте структурирали аджендата. А господин Рачев сега ли ще се включи от Хобо България или как сте? Здравейте от мен. Здравейте. Няма никакъв проблем да се включи в момента, зависимост както е разписана аджендата, ще се съобразя. Иначе искам и аз да ви благодаря, господин Илиев, за поканата. Представлявам дружеството, което получи финансиране от Витоша Венчера, именно Хобо България. Благодаря и на господин Данаилов за доста изчерпателната и интересна презентация. Мисля, че интересуваща всички предприемачи в екосистемата в България. Ако ми позволите да продължа и да взема думата от Камен, кажете вие в момента. Да, идеята беше така по двойки да вървите, за да може след това, когато има въпроси, надявам се да има такива, да бъдат към двойка, не знам дали е точната дума в момента. Не е много. Инвеститори и предприемач фирма, да. Добре, благодаря ви за думата в такъв случай. С няколко думи ще представя първо компанията ни, както и себе си, така и вече осъществената инвестиция на Витоша Венчер при нас. Както споменах, казвам се Теодор Рачев, аз съм съосновател и изпълнителен директор на Хобо България. Хобо България е първата и мисля, че все още до момента единствена компания за споделено пътуване с електрически тротинетки в България. Дадохме началото си 2019 година, заедно с моя съдружник Тодор Тодоров. Стартирахме първи. Бяхме подкрепени от няколко енджел инвеститора, серийни предприемачи българи. Отново извървяхме един път, който не беше доста лек. За кратката ни история минахме през доста турбулентна година, предвид обстоятелствата с вируса и въобще късния период, в който ние стартирахме услугата ни. Извървяхме този път и достигнахме до момента, в който да намерим сходен на нашите интереси и визия инвеститор, а именно Витоша Венчер. Много важно за мен е споделянето на тази визия да бъде единна, защото, както и Камен спомена, в този път е доста важно така наречените smart money да работят не само като финансов инструмент, а като една посока, която да даде възможност на компанията да се развие правилно по пътя, който тя е начертала да се развие и дори да бъде коригирана спрямо правилния път. Малко повече за нас. Ние към момента оперираме в град София, заедно с град Благоевград, там в партньорство с Американския университет. С вече усвоената инвестиция от Витоша Венчер, ние планираме да реализираме навлизане в още няколко български града, да представим изцяло нова услуга за град София и същевременно да подсигурим нашата, как да кажа, по-водеща позиция на местно ниво. Именно едно от нещата, които привлече и нас във възможността за такава инвестиция, е наистина възможността за по-бързо развиване на компанията. Изключително важно за нас е растежа да бъде консистентен и на етапи, за да можем да реализираме нашите цели.
От мен може би толкова, ако нещо друго ще се радвам да отговоря на въпроси. Благодаря ви много. Има ли някакви въпроси от аудиторията? Така да научим нещо малко повече. Как се е решил, например, господин Рачев, защото обикновено ние българите като имаме някаква гениална идея и смятаме, че това е завинаги и не ще много-много да делим. Ами... Има въпрос да? От чата, да. Да, отговорете. Ще... Ами, аз го приех като въпрос, направо ще отговоря и на господин Илиев. Ами, как се реших? Всъщност, въпреки, как да кажа, по-малката ми възраст от доста... Млад се занимавам с бизнес. Преди този проект осъществих друг проект, който и до ден днешен там вече нали, нямам управленски функции. Това може би е в човек. Нещо, което той има от по-младите си, дори ученически години. Ако тези неща те влекат, това е интересно. Ако мислиш, че можеш да поемеш даден риск, този риск бъде твоето време основно и разбира се доста големи усилия, защото не се, дори малките неща не се постигат лесно. Може би това е твой избор и то е твой избор от ранна детска възраст. Може би така бих отговорил аз. Да, благодаря. Други въпроси има ли от аудиторията? Има два въпроса в чата от госпожа Илияна Илиева. Първия е дали има инструмент за финансиране на инициативи на ранен етап за създаване на дигитални продукти, като например мобилни приложения. Може би аз да поема този да. Въпрос. Като за нас дигиталните приложения и дигитални продукти са едно от основните неща, които разглеждаме, тъй като те са и много лесни и много бързи за скалиране. Един такъв софтуерен продукт може да се развие много повече, да се продаде на много повече потребители, за сметка на, да кажем, физически такъв, който трябва да се произведе, да мине през производствен процес, да се търсят суровини, тези суровини да се обработят, докато се създаде продукта и докато се предостави на клиента. Така че дигитални инструменти са много подходящи за такива инвестиции в ранен етап, за ускорение, търсещи бърз растеж. Стандартно това е, да кажем, мечтата на всеки един фонд за ускорение, да има успешен проект, който е с дигитален продукт. И още един въпрос от нея. Финансовия инструмент за развитие на селскостопанските райони, който се очаква скоро, ще може ли да се използва за пчеларство и създаване на ферми за отглеждане на органични плодове и зеленчуци? Благодаря, Петров, съм, ако може аз да за момент тук да се включа. Заповядайте. Да. Сега, принципно, накратко казано, по-скоро отговорът е да, само че по този инструмент може би било по-коректно на разположение сме да отговорим на въпроси, все пак след като стартира процедурата за неговото изпълнение. Няма проблем да се обърнете към нас, нали това се очаква да стане в рамките наистина на седмица. Благодаря ви. За да не натягаме повече обстановката, да преминем към следващата група предприемачи. Павел Велков, управляващ съдружник в Morning Side Hill и Мартин Цанов, съосновател и изпълнителен директор на Bizportal. Те ще ни разкажат по подобен начин какво се случи най-напред, как възникна Morning Side Hill, който е така сравнително по-голям. За мащабите на България, да кажем. Фонд, как се харесахте и така. Благодаря, заповядайте. Здравейте. И аз искам да благодаря за поканата и за организацията на това събитие в такива трудни времена за организиране на подобни събития. Поздравления и благодаря отново. Сега аз виждам, че малко сме напреднали с времето, така че ще бъда кратък, ще гледам да не се припокривам с това, което господин Данаилов разказа за инструментите като цяло и с това, което Камен от Витоша Venture Partner разказа специално за процеса, който е много подобен при повечето фондове за дялово инвестиране.
Така че по-скоро нали, те числата са там, те са в презентацията, те са и на нашия уебсайт. Няма да се задълбочавам твърде много. Така ще кажа най-общо, че ние инвестираме в компания в по-напреднал етап на развитие. Тоест ние гледаме вече компании, които имат продукт или услуга напълно разработени, които са готови вече за масово производство и за продажби. Или такива, които вече ги продават и просто искат да се разгърнат малко повече. Може би извън България, може би в България. Ние като цяло гледаме продукти, които, нали, предпочитаме продукти, които могат да се продават извън България, защото нашия пазар е сравнително малък. И тази скалируемост, която търсим, това е от основните неща, които движи тази индустрия за рисков капитал. Защото инвестиция, която успее да реализира тази скалируемост, на колко се може по-голям пазар, е инвестиция, която е успешна и за инвеститорите, и за предприемачите, и за цялата структура като цяло. Така че от тази гледна точка ние също търсим компании с скалируемост. Ние обръщаме специално много внимание на отбора на компанията, целия екип, на ключовите хора в екипа. Обръщаме внимание на продукта или услугата, как се сравняват с конкурентите на местно ниво, на световно ниво, как се сравнява компанията с компании от други индустрии, чисто като потенциал за печалба, като потенциал за възвръщаемост на капитала. И според това дали компанията дали има сравнително предимство, което може да се използва за малко по-дълъг период от време, така че да успее да се реализира инвестицията в рамките на, нали, 10 години, да кажем. Така, аз освен това, значи ние също нямаме секторна насоченост. Гледаме всички компании в България. Ограничението е да са български компании и гледаме компании от всички сектори без селското стопанство. И по-скоро при нас важно е това, което казах, повече от сектора. Тоест, ние имаме някакви предпочитания, но те не са значителни. Доколкото може да се реализира тази потенциална възвръщаемост за нас и нашите инвеститори. Сега, от гледна точка на да не се задълбавам в процеса. Сега, процесът е сравнително дълъг по инвестиране. И може би тук би било полезно да кажем, аз искам да завържа по някакъв начин, по-скоро да навържа различните инструменти, така или иначе, които потенциални предприемачи имат на тяхно разположение. От тази гледна точка, примерно, ако един предприемач се чуе как да разрасне бизнеса и има възможността да вземе кредит или да вземе дялово инвестиране, има плюсове и минуси и в едното и в другото. Най-напред кредита за една малка или нова компания би бил в доста по-малък размер, защото компанията е малка или нова. Кредита се взима по-бързо и по-лесно, бих казал, отколкото дяловото инвестиране. Кредита обаче по-страда да се върне и върху него се дължат лихви. Тоест, риска за предприемача е по-голям с кредит, отколкото с дялово инвестиране. Като под риск разбирам това да се потенциално да се загуби бизнеса, да фалира, 5 години да го няма. От гледна точка на инвеститора, риска, разбира се, да инвестира в дялов инструмент е по-голям, отколкото в кредит, но за самия предприемач е обратното. Тоест, предприемача, като получи дялово инвестиране в компанията, получава едни сравнително дълги пари, които са, нали, между 5 и 10 години, да кажем, като възвръщаемостта за инвеститора се реализира от това, че той може да получи дивиденд или да си продаде дела. Това може да е след 3 години, след 5, след 7, но тази флексибилност, нали, тази гъвкавост дава на предприемача малко повече опции, така да го кажем. В краткосрочен и средносрочен, дори в дългосрочен план, дава малко повече опции. Както казах вече, финансирането дялов инвеститор е по-голямо, почти винаги, отколкото кредит, който може да се вземе, предвид малкото активи и приходи обикновено на тези стартиращи предприятия. И от гледна точка на това, че риска за инвеститора е по-голям, това предполага и по-дълъг процес. Сега Мартин Цанов от Бизпортал, нали, аз гледам, че то горе-долу времето ни изтича, така че ще съм по-кратък, но процесът е дълъг, процесът е няколко месеца,
Както Камен от Витоша Венчър Партнърс каза, започваме с първоначален преглед, по-дълбок преглед, due diligence, един, втори, трети, подписване, разписване на един куп документация. Има доста неща, които трябва да се прегледат, да се обозначат, да се разпишат. Така че процесът е по-скоро, реалистично погледнато, по-малко от 2-3 месеца в нашия случай, нали, не се случва. И има и друга причина заради това. Нали, ние гледаме да прекараме доста време с потенциалните предприемачи, така че сме сигурни, че може да се работи с тях и в дългосрочен план. Това е така доста дългосрочен ангажимент. Това не е просто една транзакция, която се случва и след 3 месеца, нали, как се казва, кой откъде е. Не е такъв случай. Случай е по-скоро, че ние се спартнираме с тези компании и ще работим за дълги години напред заедно. Тоест компаниите трябва да са приготвени за една малко по-сериозна дисциплина от гледна точка на мониторинг и докладване, и което се случва месечно, тримесечно, годишно и така нататък. И все пак те трябва да са готови да приемат институционален инвеститор в компанията. Тоест това идва също с така малко по-тежка, чисто административно среда, която не на всеки предприемач се харесва. Но пък това са и плюсовете и минусите на дяловото инвестиране. Така че от тази гледна точка по-скоро, може би да дам малко думата на Мартин, той да каже от тяхна гледна точка как е бил процеса, какво са очаквали, дали сме изпълнили или не техните очаквания, по-бързо, по-бавно, как се е случило от тяхната гледна точка. Да, разбира се. Заповядайте, господин Цанов. Здравейте и от мен. Казвам се Мартин Цанов, един от съоснователите на BizPortal. Благодаря и аз за поканата и така голяма аудитория днес, което със сигурност е вълнуващо. Аз също, за да поема топката от Павел, преди да говоря за самата инвестиция, може би интересно би било на хората тук да разберат, може би малко повече за нас, много накратко от гледна точка на това как се появили желанията ни изобщо да допуснем и да търсим институционален инвеститор и съответно какви са били целите ни, които тепърва сме в процес на реализиране, така че, както Павел каза, все още имам дълъг път да се извърви. Ние много накратко се занимаваме BizPortal ООД с основен продукт Tender Alpha. Всъщност се занимаваме основно с извличане и обработка на бази данни за възложени обществени поръчки от целия свят, най-вече от Северна Америка, Западна Европа, някои страни в Азия и така нататък. Също така корпоративни данни и новини за компании. Като основни клиенти са ни кредит рейтинг агенции и институционални инвеститори тип хедж фондове, различни вид такива институции, най-вече в Съединените щати и в Великобритания, които занимават с такъв инвестиционен анализ. Казвайки това нещо, без да навлизам в повече детайли за самия бизнес, може би не е толкова важно за днешната среща, при нас от гледна точка история на фирмата, ние получихме сравнително рано доста така добра пазарна реализация, валидация на продукта, но поради специфичността на нашата дейност и на нашите клиенти, някъде ние активно от 2015 се занимаваме, но на третата, четвърта година от нашето развитие, ние така реализирахме всяка година плавен растеж, самоиздържане, така добри приходи, но заради нашата дейност, както казах, и типа клиенти, която изисква първо много сериозен R&D, R&D инвестиции от една страна, от друга страна самите продажби изискват присъствие, така да кажа, в такива финансови центрове, като Нью Йорк, Лондон и така нататък, което също е нещо скъпо. Не си представите орди от хора да ходят, но участие по семинари, по различни ивенти, естествено и специфични умения, хора с специфични умения. И смятам, че на този етап е много важно да се намери фонда с правилния мандат. Както Павел каза и както беше споменато няколко пъти, точно по това време се появи фонда на фондата и специално с Morningside Hill. Мисля, че имаме цяло сходство в това какво те търсят и какви бяха нашите нужди. За самия процес вече се казаха някакви неща. В нашия случай от не повече от половин година, но ние имате предвид, че хванахме и началото на пандемията.
което винаги има форс-мажорни обстоятелства. Може би интересно, тук бих искал да обърна внимание на някои неща. За нас винаги е било важно и смятам и, че за фирмите, които са готови за инвестиция, естествено е различно на различните етапи, но нещо специфично е изискването, както в началото Владимир каза, за господин Данилов каза, за привличането на частни капитали, което до голяма степен се осъществява и с тази коинвестиция. Това е един момент, който е чувствителен или може да бъде такъв. При нас нещата се получиха, но бих препоръчал едно влизане в ранен етап, в който да се въвлечат и частните партньори към фондовия менеджер, който също е частна организация, но това е нещо, което е важен момент и вече за нас е било важно при избиране и от тук нататък за реализация на нашите планове, помощ при пазарната реализация, като в нашия случай с Morningside има помощ дори при продуктовото утвърждаване и този R&D процес, който казах, защото в случая те идват от подобен. Нашия пазар е нещо, което е все пак в финансовата сфера и дори си помагаме за хора, които могат да ни помогнат с контакти с този ресърч, който ние изготвяме за допълнително развитие на продукта. И естествено, колко така наречените чух, някой спомена smart money, което за мен означава какви врати може да отвори инвеститора или различни контакти за допълнителна пазарна реализация. И не на последно място по важност е последващото финансиране. И тук бих повдигна въпроса на едно по-друго ниво, даже то не е конкретно за нас или за Morningside. В нашата сфера логично е последващо финансиране да бъде да дойде с средства, които са извън Европейския съюз, най-вече Съединените щати, където знаем, че venture capital финансирането е най-добре развито. По принцип може да се направи много, естествено това е отговорност най-вече на предприемачите, но може да се направи много за популяризирането на България като такава дестинация, защото много фондове извън океана, нали, отвъд океана, често казват, о, за нас Източна Европа, ние там не инвестираме, дори и клиентите ни изцяло да са прием в Съединените щати. Така че това е нещо, което също смятам, че е много важно. Специално в нашия случай ние имаме пълно разбирателство по тази тема и с Павел, и с колегите. Това е не се, аз не искам да отнемам от времето на другите. Горе-долу от нашата перспектива това са по-интересните неща. Да, благодаря ви. Две различни, но еднакво занимателни така и поучителни истории чухме. Очакваме въпроси от аудиторията. Тук виждам една лека провокация от един от участниците. Каза, не винаги рискът от кредит е по-голям от риск от дялово участие. Това не знам, Лазар Петров ли ще каже нещо по тази въпрос? Може аз да отговоря. Прав е човек, така е. Няма спор. Зависи от кредита, зависи от дяловото участие, абсолютно. Аз имах предвид по принцип средно. Така погледнато. Да. Още въпроси очакваме. По време на регистрацията ние също събирахме въпроси и има един, който ми се струва релевантен към двата фонда. Финансиран стартъп на етап работещ прототип. Въобще, така от гледна точка на концепцията за ниво на технологична готовност, Technology Readiness Level, фондовете имат ли някаква нагласа, да кажем, примерно от 8 нагоре или от 7 нагоре? Изобщо това някакъв критерий може ли да бъде? Извинявайте, прекъснахте накрая. Може ли само да повторите последната част? Така ли, съжалявам. Ами има един въпрос, финансиране на стартъп на етап работещ прототип. Това е доста ранна фаза. Аз лично, доколкото съм запознат с работата на венчър фондовете, те търсят нещо по-близко до пазара. Но все пак, вашето мнение? Да, за нас компании на етап работещ прототип
са голяма част от компаниите, които ние разглеждаме. И част от дейността ни е да организираме акселераторска програма, която е с изричната насока да помогне на компании да изкарат продукта си, дали на прототип или вече на малко по-разработена фаза, до функциониращ такъв, било то продукт или услуга, и до пласирането му на пазара. Така че ние с такива компании имаме ролята да влезем с тях, да им осигурим нужния капацитет, било то като организационен капацитет или като финансов, така че да могат те да хванат този прототип, да го завършат до степен, която има вече възможност да се продава на потребители и да го дадат на потребителите. Като завършването на продукта често е по-лесната част, а по-трудната е този продукт как ще стигне до потребителите и до пазара. Защото тези потребители често не идват сами да си търсят тези неща, някой трябва да ги трябва по някакъв начин да се придобиват потребителите и да се създаде бранд, да се създаде осъзнато за този продукт. Така че това е огромна и важна част от нашата дейност и от нашия мандат да помагаме на такива компании с каквото можем. И това често е и съзнаването, и капацитета и знанията, които са им нужни, за да доразработят продукта и да го пуснат към пазари и потребители. Благодаря. Това беше доста важна информация. Един от следващите въпроси е, има ли примери в областта на образованието? И ако има такива примери, може ли да кажете? Чувате ли ме добре? Изписвам ми, че интернет връзката не е добра. Аз ви чувам много добре. Окей. Не знам, надявам се и аудиторията да чува. Има ли проблеми с звука? Ако някой... Добре се чува. Добре, окей. Okay. Окей, okay, добре, продължаваме. Добре, супер, мерси. Тогава ще поговорим малко и за образованието. В нашата сфера, нашата индустрия, имаше един голям бум преди няколко години, може би вече почти 10, в които в сферата на образованието се появиха тези платформи и компании, които предоставят видеолекции и уроци онлайн. Така наречените MOOC курсове, като Coursera, Udemy, PluralSight. И те дигитализираха до някъде тази сфера, като хванаха контента или съдържанието на един обучителен курс и го качиха онлайн. Като предоставиха видеото за това, предоставиха бележки и образователни материали и предоставиха така наречените блогове или peer-to-peer комуникация, в която такива потребители, които искат да участват в курса, могат да си пишат и да се себе образоват, да си дават обратна връзка един на други го, без да има намесата на учители. Защото един учител не може да реагира на, да кажем, 50 000 запитвания. И така беше решен този проблем. И това беше изключително интересно тогава. Много компании много се развиха. Но сега вече има нужда от нещо малко по-различно и се появяват много интересни проекти. Сега вече сме свикнали на този начин на работа и дори стандартни публични институции, училища, университети предлагат видеоуроци и това не е нещо специално. Ето ние в момента се събираме благодарение на Zoom и Zoom е способ за всички и университети и училища го прилагат. Но интересни проекти като, да кажем, предоставяне на кутии с някакви експериментални материали, които човек да може само да си изгуби вкъщи, които са и подкрепени от видеоуроци и много често са подкрепени, да кажем, от сет, нещо за сет за виртуална реалност. Така че в момента интересните проекти включват други технологии, освен просто видео материали и уроци и предоставят аугментирана реалност, виртуална реалност и доставката по домовете на неща, с които да се експериментира физически. Така че да се пречупи тази бариера на просто взирането на екран и лекции, тъй като там нивото на запомнене и на образование е по-ниско спрямо това реално физически да се извърши нещо и имаш нужда от повече сетива и повече способи, за да обхванеш материала, който ти се предоставя. Така че на мен много ми е интересно на къде ще се развие това нещо, но по-интересните проекти, които съм виждал, са в тази посока. Виртуална реалност, аугментирана реалност и доставки по домовете на специално химични сетове, в които се хваща, прави се експеримент и с виртуална реалност ти подсказват какво да направиш, как да го направиш и образователното. Нивото на запомнене е по-високо по този начин. Та интеракцията ще е интересното развитие. Как ще имаш и заместиш физическата интеракция чрез дигитални способи? Това е готиното. Може би със следващо ниво на виртуална реалност. Да. Знам ли? Може така да стане. Или моята любима тема
за близнаците, с виртуалните близнаци. Единия в офиса работи, а пък всъщност физически обект е някъде на плажа. Защо не? Спробваме за този момент. Да кажа, може би, две думи, господин Лилиев. Заповядайте. Във връзка с това, което господин Банковски току-що каза. Да, изключително интересно е това направление, тази виртуална реалност, особено в пандемичните обстановки, когато се търси това съвместяване на дистанционното и реалното присъствие в клас. И това е особено интересно в областта на професионалното образование. Ако не възразявате, ние бихме ви потърсили в така близко бъдеще за една консултация за създаване на такъв виртуален център за професионално образование в областта на мехатрониката. Точно в контекста на виртуална реалност и преподаваната практика по възможност в виртуалната среда. Ако това е към нас, с удоволствие ще изслушаме и ще разгледаме вашите идеи и ще помогнем както можем. Благодарим предварително. Така, благодаря. И тук господин Велизар Петров има един въпрос за размисъл. Ще се радвам да чуем повече различни мнения. Кое е първичното, търсенето или предлагането? Има предвид пазара, чакаме да се появи потребност на пазара или ние създаваме нови потребности? Ако е към мен този въпрос, мога да се включа с мнение. Към всеки един, хубаво би било да има малко. Това е наистина важен въпрос. Ако има дискусия, ще е идеално. Много релевантен въпрос е това. И ние всъщност много често виждаме примери, в които има продукти, които просто не са готови от към пазари, не са готови от към търсене, които са изключително релевантни. Кажем, смартфони и начинът, по който смартфонът оперира в момента, естествено в малко първична фаза, но такива продукти са оперирали и през 90-те години. Но за да кажем, да може да се достигне до това ниво на комуникация, на интеракция и на достъп до интернет, е трябвало много други неща също да бъдат развити като технологична инфраструктура. Както и възприятието на потребителите много често е нещо, което се изгражда трудно към конкретни продукти и чувствителността им е висока. Както видяхме и по време на пандемията, и много пресен пример за всички ни, са компаниите, които предоставят доставки по домовете. Много дълги години тези компании имаха проблеми. Това е идея, която се изражда още от 90-те години, да се доставят храни по домовете чрез онлайн доставки. И виждали сме много проекти, които са се появявали, са се проваляли в тази инициатива, тъй като има нужда от пречупване на начина, по който потребителя мисли, и начинът, по който той изгражда ежедневието си, докато достигна до това да трябва да направи такова действие, което би организирало пазара в този случай. И видяхме как тези проекти са били доста неуспешни и са имали много провали през 90-те, ранните 2000 години. И сега по време на пандемията видяхме как тези компании експлодираха в своя растеж и пазарът колко е променен в последствие на това. Защото независимо дали има пандемия или не, това вече е променено като поведение. Ще е интересно до каква степен, но мен лично ме съмнява тези поръчки, нивото на поръчки, които хората правят онлайн, да се върне към нивата преди пандемията, тъй като поведението вече е променено. Други мнения? Всъщност може да не са различни, може да са в подкрепа на това. Просто още някого да чуем. Ами, аз бих споделил тук, че в 21 век вече, особено 2020 година, тя е доста по-различна от преди 10 години или 20, е все по-трудно да се адресира търсене. Тоест фирмите трябва да мислят как да създават търсене. Както спомена Камен, нали, с смартфоните и всичко останало, общо взето се показва на консуматорите или дали са бизнес клиенти и така нататък, какво ще им трябва. И фирмите трябва да се настроят, че това ще е все по-голяма тема за напред в всички сектори. Търсенето вече много бързо се адресира от всякакви огромни корпорации. За създаде нова малка фирма и тя да адресира нещо, по-скоро е трудно. Тя трябва да създаде продукт, който просто да убеди хората, че им трябва. Или услуга съответно. Нали? Тоест там ние така огледаме от така гледна точка. Благодаря.
Аз единственото, което бих могъл да добавя, малко ни свършва времето, всъщност едни от най-забележителните, най-успешните стоки или услуги, които са лансирани на пазара последните 20, 30, 40 години, те са създадени преди още да съществува потребността. Те създават потребността и стават успешни. В този смисъл не може всеки да измисли Facebook, но това е модел. И има още един въпрос, който за мен е интересен. Вероятно бих го адресирал към представителите на фонд за фондовете. Не знам, господин Лазар Петров ли или Камен Славов. Има ли информация какво е териториалното разпределение на средствата, които тръгват от фонд на фондовете? Имам предвид на територията на страната. Бързият отговор на въпроса е, че разполагаме с такава информация. Само за да съм сигурен дали правилно съм разбрал, от справките, които получаваме в нашия контекст, се наричат крайни получатели, предприятията, които се възползват от финансовите инструменти или получават подкрепа чрез финансовите инструменти. И ние имаме, чрез справките, които получаваме от посредниците, имаме информация за това, най-кратки отговор, да го кажа, къде са въпросните крайни получатели. Ако това е въпросът. Да, това е въпроса. Да. Всъщност, то е продиктуван от усещането на хората, че големите пари са в София, а до по-малките населени места или нищо не достига, или по-скоро изключение. Защо това е така? Сега само да се продължа изложението буквално. Съжалявам, не разбрах. Извинявайте. Да, да. Не, то е по-скоро по това, което току-що казахте, искам да кажа. Накратко казано, реално погледнато, поне спрямо нашите очаквания, които имахме, по-често от очакваното виждаме компании извън София, които стават обект на подкрепа. В момента се ограничавам основно по разговора за дяловите инвестиции. Очевидно, при някои от другите инструменти, то е обусловено и от самите инструменти. Там така или иначе, крайните получатели много често са извън София. При дяловите инвестиции, разбира се, голямата част са в София. Тук има така зародена екосистема. Те съответно различните домейни, било то някои от нещата, които вече тук споменахме, или някои други актуални в момента трендове с финтех, изкуствен интелект, блокчейн и каквото и да било още, все пак намират почва до най-голяма степен в София. Има си вероятно обективни предпоставки за това, които лесно могат да бъдат изброени. Но въпреки че искам да кажа, че ние по-често от очакваното виждаме инвестиции в компании извън София. Това за мен е добра новина. Аз лично тук бих споделил едно свое разсъждение. Ако искаме България да расте с, да кажем, 2-3% годишно по-бързо от другите страни, членки на Европейския съюз, трябва да се подпомагат иновативните проекти, които обещават бърз растеж, 10-15-20%, че и повече. Докато България е някакси привързана към класическите индустрии, енергетика, металургия, добивна, но те са капиталоемки и трудно постигат ръст повече от 3-4%. Точно за това би трябвало фокуса да бъде изцяло в такива изследователски проекти, иновативни. И тук вече идва статистиката, която казва, че 84% от научно-изследователската дейност в България е концентрирана в София град. Много може върху тези числа да се разсъждава. Дано фонд на фондовете да може нещо малко да пречупи в тази тенденция. Тук още един въпрос виждаме появил се. Има ли финансиране
за унаследяване и трансфер на бизнес като успешна алтернатива на стартиращите фирми. Велизар Петров го задава. Аз не съм съвсем убеден, че разбирам добре въпроса. Стартираща фирма и търсим унаследяване на бизнеса. Може ли господин Петров да се включи, Велизар Петров, и да поясни въпроса си? Всъщност става въпрос за две алтернативи, тъй като в повечето случаи повече финанси като че напоследък се отделят за стартиращите фирми. Фирми, които са от години на пазара и вече са на етапа, в който собствеността трябва да премине от ръцете на първите собственици към второ или трето поколение. Там като че ли финансирането по-трудно се намира, а те всъщност са бизнеси, които осигуряват много по-голяма част заетост на работниците и много по-добри възможности за устойчивост на икономиката като цяло. Благодаря за този въпрос. Той е също много интересен. Преди да дам думата на друг, ако иска да кажа нещо, ще споделя. Известно време се занимавахме в Стопанска камара с тази тема. Разполагаме и в момента с някои, бих казал, методологии, ръководства. Ако представлява интерес за вас, там където е поканата за днешното събитие, ще намерите наши телефони и имейл адреси. Пишете в реда. В момента ние работим по такъв проект, който се финансира по Интерек Европа, 5 годишна за трансфер и унаследяване на бизнес. Отлично. Значи бихме могли да споделим някакъв опит и да кажем кой до какви изводи е стигнал. Това е наистина много интересен въпрос. Той е още по-валиден за държавите от Стара Европа, отколкото за нас, но и при нас става валиден с така... От 25 години работим заедно с Стопанска асоциация. В една палата сме в Пловдив, така че можем да си говорим по въпрос. Добре, разбрах. Благодаря. Някой желая ли да коментира тази тема? Да, да кажа няколко думи, ако нямате, ако позволите. Сега, при нас, нали, за да съм все пак в достатъчна степен конкретен като отговарям, няма да се впускам в някакъв сложен анализ, но като цяло, до толкова доколкото говорим за малки и средни предприятия, тъй като на този етап много така... Набързо и кратко казано, нашите инструменти са фокусирани върху малки и средни предприятия. Има два финансови инструмента, които считам, че ако правилно разбирам въпроса, биха били конкретно приложими за компании, които по-скоро са в по-напреднала фаза от своето развитие и по-скоро може да се аргументира твърдението, че са в зрял етап от развитието си и съответно финансирането е необходимо, за да се реализира вече сериозен растеж, излизане на нови пазари или аналогична стратегия за развитие. От една страна това, разбира се, е кредитното финансиране, където са нашите, в момента най-актуално е нашия гаранционен продукт, реализиращ се чрез банките, за които споменах. Но тъй като все пак в момента повече си говорим за дяловото финансиране, то такива компании биха могли да получат финансиране от нашия фонд Мецанин растеж, за който господин Данилов имаше слайд в презентацията и спомена накратко. Той се очаква да заработи в идните месеци. Искам да кажа да заработи вече като инвестиционен период, т.е. да реално да предоставя финансиране. Там общо взето фокуса е, съответно и тикетите за инвестиране са със значително по-голям размер, т.е. инвестициите са по-големи и там общо взето те ще набират предложения от компании, които са биха могли да се намират точно в тази фаза, нали, в която се случва унаследяване, необходим е ресурс за, нали, преосмислене на стратегията, визията за развитие, нови направления на работа и така нататък. Този отговор, господин Петров, ме подсети, че по време на регистрацията се появи въпрос: какво представлява квазидяловото финансиране? Може ли съвсем накратко? Съвсем накратко би било... Да, предполагам, че теоретичният отговор на въпроса е ясен. То се намира между чистото кредитиране и чистото придобиване на дялове.
но може би като конкретен пример, това вероятно ще е полезно, това е, например, конвертируемия заем, който ние често виждаме да се прилага от фонд менеджерите, с които работим, а именно на компанията се предоставя заем, който включва възможност за конвертиране чрез придобиване на дялове при определени условия и в рамките на конкретен механизъм, това как да се случи. Не знам дали така отговарям на въпроса накратко. Ами, надявам се да е разбираемо за този, който го е задавал. Това е Иван Молов. А той всъщност не е тук. Добре. Ами, така, още въпроси някакви има ли? Или изчерпихме дневния ред? И то точно на време. Последен шанс. 1, 2, 3. Благодаря на всички и до нови срещи. Благодарим и ние. Благодаря. Хубав ден на всички. Хубав ден. Чао.